О, той просто не обича да отцветява. Тя хич не иска да й чета приказки. Подстригването ни е цяло приключение. Хубаво си яде детето. Да, и плод яде, банан само. Много е мързелив. Хич не иска да се облича сам. О, да, ние по цял ден ходим боси. Въобще не обича чорапи. Пусна ли му ръката, няма да мога да го хвана после. О, тя е много умна. Всичко знае, просто не говори. Имаме много силна връзка. Просто не може без мен. Тези и много други определения за поведението, състоянието и моженето на децата чувам ежедневно от родителите. Кое от тях е временно и не е за притеснение? Как и кога трябва да се обърне внимание върху определени процеси, за да не стане това дисфункция, дефицит или увреждане? Кое е норма и кога трябва да се тича при специалист? Аз обяснявам в обучението си сензорните норми от 0 до 7 години. Заповядайте!